Нека да преговорим как се прави лицева опора. Важното е да пускате додолу, първото нещо. Пускате почти додолу, без половинки, като натиснете горе, стягате гърдите. Ръцете пускат се на 45 градуса, ето така до тялото. Не срещу раменете, не близо до тялото, защото доста натоварвате трицепс. Срещу раменете рискувате да контузите раменете. Някъде по средата е златната среда на лактите. Пускате додолу, лактите на 45 градуса. Друго важно нещо. Ето тази част на ръката от лакътя надолу да не се мърда много настрани, навън, навътре. Застопорявате я на едно място и мърдате отгоре. Ето така. Издишате, когато натиснете и пускате додолу. Всяко повторение от значение изпробвайте и пишете в коментарите